Ето сега дядото ще вземе девенцето. Това сте бабичеста. Бабата. Няма на бабата, на дядото. Айде, дядо, тя снима лето. Дядото. Да. За първи път ще ми е. Макар че За първи, за втори. Ето така, дядо. Снимайте ме. Ето така. Върни се така. Чакай, не кри сега отивам, да. Благодаря ви много. Момент, За здравето на Данчето да се почерпите. И всичко хубаво и на вас. В момента още нещо имаме за вас. Мерси много. Я да ви видя. Шишилки? Ма тя е много беличка. Айде първата усмивка, къде ти е за камерата? Хълца. Сигурно е. Да, защото скоро е яла. Тя много хълца. Ма ти искаш всички да навидиш. Оглежда се, Миленка. Какво правят? Те с хора ще гледат. Много си красива, Да. Много красива. Колко много нови хора има. Да. Ще играем. Казвам ви аз, че детето вижда. Виж как гледа всички. Да. Баба, ще го взимаш? Дай да го сложим. Гушнете. Снимай дълбичката. Няма да не може. Как? Ти знаеш. Няма ли нещо отдял да си да сложим или това? Да, или мята да сложим. Да, Може би отгоре. не знам. Меч. Много слушна. Ами